От кога според теб това една жена да бъде дебела е привлекателно? Никога и никога няма да бъде. Така ли? Да. Според мен е до предпочитания. В смисъл, ако една жена е поддържана, няма значение дали е плюс сайз или е слаба. Според мен наскоро навлезе. Просто повече почнаха да го приемат хората. Какво мислиш за Мис Плюс Сайз? Смятам, че е доста непрофесионално предаване, но е забавно. В смисъл, трябва да има предаване за всеки. Що не е професионално? Изглежда ниско бюджет, в сравнение с други предавания. Не съм го гледала. А според теб, защо хората го изкарват като общо прието? Защото станаха много хора и такива инфлуенсъри, почнаха да карват това нещо като нещо нормално. Не знам. В днешно време просто се приемат много повече различия между хората. А твоето не е какво е? Ако не е чисто здравословен проблем и няма вариант за поправяне, съм против такива хора. Против си. Особено на млади години, да. А според теб, кой е най-добрият начин за справяне с тия килограми? Начинът на хранене и след това движението. Трениране, спазване на режими, движение като цяло. Чува ли си за апетит стоп от Цветица Хербал? Не съм чувала. Това е натурална добавка, която помага за справяне с глада. И сега, ако не последва в TikTok Цвета Хербал, ти даваме ваучер за промокод.